Уважаеми зрители, първи петък на всеки месец знаете какво става, само че този път ги няма и двамата останали от триото. Няма ги в нелегалност, от някъде, от енските места, ще говоря с тях. Това е положението. Арман, ако ме чува, ще им предложа един бизнес за 166 хиляди и 422 лева и 80 стотинки с ДДС. Арман, толкова струва и толкова ще бъдат платени на всеки един, който разруши незаконните постройки на Ахмед Доган край Сарая. Обаче се е видял в чудо Бургаски областен управител Пламен Енев. Не може да намери фирма, която да свърши работата. Как си го обясняваш? Вероятно са и малко парите. А може би собственика предлага по-добра оферта. Знам ли? И сега да чуем и адвоката. Адвокат е областният управител, предлага близо 200 хиляди лева за събаряне на няколко постройки на около сарая на Ахмед Доган. Поемаме ли бизнеса с близо 200 хиляди лева, но няма кандидат? Как си го обясняваш? Не са предложили на фирма на Делян Пеевски. Лесно е. Ако бяха предложили на негова фирма, ще да вземе парите и да свърши работата. Трети опит, 3 общински фирми, 2 частни, никой не се хваща. Не питат правилния човек, бе, Сашо. А това, кажи ми, това, което днес става в парламента с конституционната реформа, как ти се вижда? И аз, знаеш мнението ми, то е много отдавна. Те стават сигурно 9-10 години, как Христо Иванов прави съдебна реформа. И аз лично не бих им дал кокошарник да строят на тия хора. Те пипат Конституцията, не знам. И проекта за Конституция е отречен от всички професионалисти, които въобще имат общо с правото, за разлика от носителите, изготвилите го и така нататък, защото той е тотална недомислица, неможеница и така нататък. В смисъл, това се едно аз да пиша наръчника по коремна хирургия. Сигурно мога и аз, нали, но резултатът ще е същи. Това правят в момента. Това не трябва да се позволява по никакъв начин. Дори ако ще, защото Борисов утре ще си пробие дупка на гърдите да се тупа как, видите ли, той направил конституционната реформа срещу себе си, докато заедно с Делян Пеевски са начало на държавата. И така. Добре, баш съвсем за нищо да не става. Какво ти ги направи там всички? Съвсем за нищо не става. Не, съвсем за нищо не става. Ти виж, че у нас няма профи организация или отделни съди или адвокати, които да не са изразили негативно мнение за това. Аз затова ти дадах пример с наръчника за коремна хирургия. Този проект е писан от хора, които нямат абсолютно никаква представа от право. Имането на правни дипломи от купчи на смотани депутати не означава, че те разбират от право, защото те нямат никаква идея от право. Не как работи, защото това е на следващото ниво, нямат никаква представа от право. Просто са учили в някакъв университет и сложили някакви дипломи някъде. Това е. И резултатът е кофти. Дет се вика, Делян Пеевски има повече професионален стаж от всичките писачи на Конституцията. Нищо, че не знае къде е следствието, в което е работил. И нали всичките там, почти всичките, особено това, които са юридическото крило ли, какво е групичка на ППДБ, те би трябвало да се гръмнат на секундата. Точно така. Там цялото юридическо крило общо има 2 петъка сигурно практика, ако изобщо имат. И така, под практика няма предвид 100 годишно писане на доклади в някаква прашна канцелария, нали? Имам практика, конкретна практика, как работи правото на живо, на практика. Това означава практика. А не имам диплома за юрист от преди 14 години или пиша 2 доклада в годината и места камерите цяла година някъде. И това не е право. И така. Добре, тогава според теб с Конституцията какво правим? Нищо не правим. Дори да мине тази глупост на първо четене, на второ четене няма да мине. Борисов и Пеевски ще махнат това правителство, защото вече не им изнася. Само да минат местните избори и така. Нищо сложно няма в цялата тази работа. Добре, махат това правителство и след това какво става? Нищо, след това тия изчезват, те си намират друг златен пръст, докато ние успеем да се реорганизираме и да ги съборим отново, защото благодарение на
Те да се чудят как да коленичат пред него, за да изкарат някакви пари, да направят някаква кариера или въобще да вземат някакви благини за себе си. Това, което предишните избори учтиво наричах политически и партиен егоизъм, всъщност е директно сега можем да го кажем, защото е видно и от незрящите. Това е личен егоизъм. Всичките тия участници в сглобката и в некоалицията, каквото седиш, всеки един от тях е там лично заради себе си. Не заради избирателите, не заради хората, не заради правото, не. Заради себе си. Това е тъжната истина. Само извинете, че не те разбрах. Пеевски и Борисов правят вътре нова сглобка или нови избори? Не, нови избори ще направят. Тия, знаеш, Борисов ги ползва такива ротационери като оранжев презерватив. Използва ги и хвърля на нощното шкафче. Ма не при кюлчетата, някъде отстрани. И така. Ема чакай сега, според мен Борисов от сумата и време не прави това, което той иска или смята за добро да се направи и правилно, а това, което са му казали да прави. Аз не виждам друго обяснение. Аз не съм много съгласен. Значи, това, което хипотетично, ако някой му е казал нещо на Борисов, това е по отношение на Украйна. Това, ако някой нещо му е казал, е това. А по отношение на вътрешно-политически теми, дори някой нещо да му е казал, Борисов и Пеевски си правят каквото си искат, защото в крайна сметка това си тяхната държава, нали? И това си тяхното стадо и си горитат и стрижат, както те намерят за добре. Нали така стадо? Не, аз не... За мен той е главният виновник за сумати беди и най-големите беди в държавата, а той сега се живее като, не знам, някаква бащица, която гледа... Така. Виж, той ще бъде бащица, докато една купчина новоизлюпени политици му лижат подметките и сядат под него, за да му е меко на дупето. Така ще бъде. И не, няма да бъда учтив повече. Бях учтив достатъчно дълго. Беше учтив ти ли? За себе си ли говориш? Да, бях учтив достатъчно дълго. Опитвах се да бъда политик. Явно не ми се получава. Аз ще се върна там, където ми се отдават най-добре нещата, именно ще ритам задници на общо основание. Искаш да кажеш, че пак площада ли? Пак към площада се връщаш? Не казах това. То ритането на задници е метафорично казано. Разбира се, би било прекрасно да е буквално. Но не, това площада е само единия вид ритане на задници. Ритането на задници може да бъде по всевъзможни начини и смятам да ги използвам всичките, дори да измисля някой нов. Добре, казваш нови избори и на тия нови избори, какво ще стане? Какво ще стане? ПП-тата ще се търкунат като итана надолу по топката, по склона, а ДБ-тата ще са на ръба, защото никой няма да им прости нито на тях, нито на ПП това, че излугаха хората. Без значение какви дитирамби веят партийните повели там, че видите ли спасяваме България за кой ли път и така нататък. Това никой няма да им го прости от собствените им избиратели, така че те ще поизчезнат. Аз затова казах, че после ние трябва да се реорганизираме и явно трябва пак ние да се нагърбим да свършим мръсната работа. Има предвид ние гражданите. И така, защото тия доморасли политици, били те от Харвард или от Ата Харвард, резултатът е такъв. От Харвард да стигнеш до подножието на Банкия и да висиш като сопол на нечия ограда, някак си обидно, ама те си знаят. И белите коне вече ги подковавате, доколкото разбирам. Кого това подковаваме, не те разбрах? Белите коне. Ние конете не сме ги разседлавали от 20-та година. Готови са нахранени, напоени, сабите са наточени и така. Очевидно ще се наложим отново да се занимаваме с неща, които принципно не бихме искали да се занимаваме, като всички нормални хора, но явно ще се наложи. На местните избори... У нас хората или са продажници, или са безобразни мекотели. На местните избори какво очакваш? Местните избори са поредната мръсна недоговорка, нали да го кажем, в стил на некоалицията и ротацията. Поредната мръсна договорка, разделили се си този град за мен, ония град за тебе. Борисов ще ги изненада и ДПС със сигурност на доста места, независимо, че имат разни недоговорки. И така, в крайна сметка Борисов и ДПС ще си запазят властта по места, което е ужасяващо, защото реалната власт държавата не е на жълтите павета, както си мислят всички, а също са по места. Защото в кметството в Крива Бара Ломско кмета и общинския съвет държат реалната власт, буквално. Тук на жълтите павета, нали, не е точно същото. Какво точно ми държи министър-председател на мен лично? Нищо, нали? И така. Докато в Крива Бара Ломско положението е сериозно, не е като тук.
Кога ще има нови избори според теб? Сега това по-скоро трябва да го гадая, но някъде след местните избори, като се видят резултатите, който може да бъде и до година, не е нужда да е тази година, но някъде там ще. Ти има и предвид, че като се завърти ротацията, ако изобщо се стигне до там, цялата тази свинщина, която в момента ужасяваща свинщина, ще изпъкне като цира и в долната част на гърба. И положението ще стане адски нетърпимо. И по-скоро Борисов не би си причинил такова нещо. По-скоро след местните избори биха търконали това правителство и така. Ама това в сферата на гаданието, пък това не ми е сила, така или иначе. Добре. Дай сега да чуем Арман какво мисли по тия въпроси, че виждате, че и двамата са в нелегалност. Подривни групички, явно организират подривни групички. На времето ми бяха казвали в уния времена деца на такива комунистически дипломати, наши на Запад, дълги години живели. В първата лекция по история на БКП учеше се тогава, включително и в ВИВ. Както се досеща, има отличен 6 по история на БКП. И ги питали кой говори, докато чекаме Арман, за това се опитвам нещо да изговоря. Какво ви говори името Димитър Благоев? Мълчание от този цялата групичка от млади хора, живели на Запад по уния времена. В един момент един скочил и казал, не беше ли един, който е организирал подривни групички в Русия. Сетил се човеката Арман. Сега ще го чуем. Арман, чуваш ли ме? Чувам, да. Така. И сега, как коментираш това, което стана около протестите? Това, което стана около протестите, коментирам като липса на опит от управляващите от една страна. Със сигурност неразградени контакти в сектора на енергетиката от периода на управление на служебните кабинети. Имам предвид хора, които са директно заинтересувани от прокарването на руски интереси в сектора на енергетиката. Слабата комуникационна политика всъщност доведе до там, че се проведе слаба политика. На този фон за пореден път изгря звездата на решителния Делян Пеевски, който взе в свои ръце разговора с протестиращите и правителството остана в унизително положение. Добре де. Как си го обясняваш? Има два вида обяснения. Едното се нарича корупция, а другото липса на опит и неграмотност политическа. Всеки може да си избере това, което му харесва повече на него. Демек, че в правителството заради корупция не смеят, не посмяха, не знаят как да уредят нещата като диалог и срещи с протестиращите. Как се обяснявате министъра на енергетиката да отиде на магистралата и да започне да се кара на протестиращите? По този начин той не успокоява атмосферата, а я нажежава още повече. В това няма никаква здрава логика политическа. Следващото как би се стори след като 7 часа преговаряха в Народното събрание, на следващия ден, т.е. вчера, същия министър на енергетиката се появи и каза, че върху документа, който подписаха, че му се струва доста трудно изпълним. Ако някой е решил да бойкотира собствения си кабинет с действията и изказванията си, то това е ресорният министър, странно казващ се отново Румен Радев. Добре, че те са трудно изпълними, са си трудно изпълними. Ако това е истината, какво да каже човек? Ако са трудно изпълними, то хората, които са начало на този кабинет и политическите сили, би трябвало да не подписват този документ.
Кой в цялата тая каша, кой е главният виновен? Защото той и как коментираш това, че Бойко Борисов се изсули и отиде на предизборна среща в Хасково, вместо да е там на тая среща, чият негово присъствие беше обявено, че ще бъде там. Достатъчно хитър е да се изхлузи той има опит в това да се изхлузва, когато има нещо неприятно. Още през 19-та година в кабинета на Борисов изтърва момента, за да резервира капацитет за България. В тази сага с енергетиката няма невинни. Така че ГЕРБ от това време, те до ден днешен носят солидарна вина заедно с несправянето на сега управляващите. Но всичко това е процес. Няма един виновен. Редица от кабинети носят тази вина. Горещия картоф, който се дотъркаля до тази седмица, просто беше местен от кабинет на кабинет, за да не му се наложи на никой да го решава въпроса и да го прехвърля за следващия. Стигнахме до финалната права. Как ще обясниш метаморфозата на доскоро, както беше известен като корпулентния политик? Метаморфозата като медийно поведение. Мисля, че има ясно указание какво да върши и той го върши изключително качествено, защото фигурата на Делян Пеевски беше повод за два големи протеста. Един път, когато имаше опит да бъде назначен за шеф на ДАНС преди много години, и той беше и огромна част от мотивите за протеста през 2020 година. Като не изключваме факта, че е част от списъка Магнитски. Който и да е друг от ДПС, например Карадайъ, ако се появи до хора като Денков, Петков, Василев и така нататък, не би могъл да навреди повече на имиджа им, отколкото на Делян Пеевски. Така че съвсем основателно е изпратен именно той. Не е много ясно дали те могат да изперат имиджа на Пеевски, но той със сигурност може да съсипе техният. Затова и ДПС постъпват изключително разумно в случая и намаляват рейтинга на ППДБ. Казваш, може да съсипе. Нямаш ли вече и така друга оценка? Вече е съсипал или не е съсипал? Както забелязахте, малко след брачната церемония на така наречената сглобка, изоставането на ППДБ в сравнение с ГЕРБ беше около 4%, сега е вече около 7%. Началото, ако помните, беше проблем с това, че съпредседателя на Зелените беше направил селфи, господин Панев, с него и дори се наложи да се подаде оставката от една комисия. После имаше скандал за това, че Пеевски е присъствал на една среща. Сега господин Пеевски е нормално, общо прието явление, заедно с него подписват законопроекти, той дирижира процеси, позволява се да критикува и да се изказва по всички теми. Дали става дума за зърнарите, за миньорите, за Руската църква, за каквото се сетите. Той се превръща в базов говорител, защото наистина неговата фигура пречи най-много на днешната власт. А те нима не осъзнават всичко това? Не виждам да го осъзнават. Ако го осъзнаваха, поведението им ще да бъде много различно. Или не им пука за това, или просто не знаят какво да правят. Те няма как да не го осъзнават. Тук той трябва да си тотално изперкал, за да не осъзнаваш какви може да са последствията от това налагане на Пеевски и така. Той просто ги е затиснал в пряк преносен и всякакъв смисъл.
Въздържам се от изказвания по техен адрес, просто защото за мен хора, които са готови да продадат моралната основа на протестите, които ги доведоха на власт, оправдавайки се с геостратегически приоритет, са готови да пристъпят всичко. Така че дали ще бъде Пеевски или някой друг, те очевидно са готови на подобни жертви в името на властта. И изхода? Изходът е, че трябва да внимават много кога Борисов ще поиска да ги свали. Защото зависят само от това. Разбира се, и Пеевски. И кога ще поиска? Той няма никакъв интерес да го иска в момента, защото на практика управлява без да бере негативи. Вижте колко луксозен сектор държи ГЕРБ. Външната политика. Там не трупаме негативи. Вижте самия Борисов, начало на коя комисия е в Народното събрание. Отново отговарящата за външна политика. Там нямаме негативи. Но негативи се трупат във всички останали сектори. И всички тези негативи са за ППДБ. Освен екстрата да се снимаш с тези, които ограбиха България, търпиш и негативите от неумението си да управляваш страната в момента. Нови избори кога ще има? Не ги виждам тази година, а мисля, че и Борисов няма интерес да са тази година. А кога? Трудно ме да гадая, но е вероятно да са по-близо до европейските избори. Тук последствията за ППДБ след някой друг месец, особено след тия избори. Особено след тези избори, последствията няма да са много розови, защото всъщност ще се види до каква степен тези партии са разделени от електората си и до каква степен от електората им е разочарован от действията им. Така че не очаквам някакво събуждане на любов по време на местните избори. Нека да не звуча като лош вестоносец. Нека минат местните избори и нещата ще се видят ясно. Така или иначе влиянието на ГЕРБ се запазва, на Движението за права и свободи също. По-лошо е, че се запазват и управленските практики. А хората имаха желание да се промени страната. Нито имаме промяна в съдебната власт, нямаме стария главен прокурор, имаме заместника му. Кое точно е различното? Това е положението. Пасителите вече загряват ли? Надявам се. Защото хората търпят, но няма да търпят без край. Ясно. Добре, уважаеми зрители, това бяха отровното трио минали в нелегалност някъде из безбрежните пространства на клетата ни родина.